Может, не левел. Чай ты нахуй. Сейчас сделаешь другому то? На цялда? Има някакви други ключи в ляво. Да, домаш ли ги? Хубаво, ако видиш някъде. Къде падна дропа, е хунта му. Е, там отгоре на върха му. Някъде ме запукаха. Къде си? Браво, бро. Вече те много ме пукаха, човек. Има ли време да ги отнем? Може. Е, ние много трябва да бягаме. Аз имам още две енерджита, кажи, но си ги бим. Да ги пуснем ли сега? Дали го, човек? Падна? Някакъв просто да си питам. Хьоп, хьоп, холки, кот се, къде са мина, колега?
Tranquilo? Ah, dá muito isso. Ei, mas ele leva no ar agora porque eu estou com ele. Do nas, não tem como. Eu dou na vratata. Dou na primeira etapa de pompa, bro. Čia Kristi. Žinoma, spektėtė. Žinoma, aš. Vykai, ten... Ką, durmaunį raciją telefoną, jie mat internetą kompanį, bet... O, vykai, atvaikia, zabūtinti, aš jis mislėjau naujų metų džiūrėjų, smikva, ta... Kiek šiandien akazą, ve? Vykai, pasli... Aš įkeram vedas kovus, o du miukų kuotą. Tai iš nadvašlį galima įvykį, kadgi karalį. Daimu, batko, sutrintas asabūlyš. Paka, paka, nespytų guliam. Napravo, kad mobilės trimais ar astvarom.
Ей тук точно, ей тук дейте гледам насам, ей насам с кризен. Сигурен съм. Нокдаун! Нокдаун, нокдаун. Га, има още един, ей там, ей там, ей там, ей там, имаш още един. Ей го! Убили го! Браво е, ай лутни го, аз ще лутна той. Браво е. Има патрони за АК, колко ти... Не знам, там трябва да е. Ще го ръшни ми или няма го ръшна? Дай, ръш, ръш. Изчакай, изчакай, изчакай сега. Бъди, бъди тактичен, внимай. Добре, как ще го направим това? Ако искаш, мога го изчакалям малко. Шил... Не, не, нищо не мятам. Костя, велики сме! Ако намеря някоя имка с някакви патрони, няма да изи намерих имка, ама няма патрони. Да, я знам. От... Да, сразу. С какво оружие си? Чакай. Ми трябва обаче да има и други стълби, нали знаеш? Може и не стълби. Давай, брат! Къде е нокдаунът? Фаааак, умрах! Това да му хилниш. Въй, бързо, бързо! Я умирам! Добре е, бист! Въй, първо аз стана, първо аз те спасих, сега ти ме спасяваш. Тимплей! Манга е дед, не би. Can you come be, guys? Can you come be, suka? Ко ми приказваш ти, бе? Yeah, yeah, fuck off, fuck off. I take side and you come be. Yeah, yeah, Russian is super mother. Не знам, но не е термин, но... Сейчас мы привлагаем на сервер.